Здравейте! Днес ми се иска да направим едно гадание на тема какви врати се отварят към нас, какво ще ни донесат и какво да правим ние с тази информация. Ще използвам две колоди и накрая ще изтеглим една руничка, за да видим как да ползваме информацията, която ще ни дадат висшите сили. И така, започвам. Първо ще разберем какви врати се отварят пред нас. Какви врати се отварят пред нас точно в този момент. Ето така. Това са картите. И ето тук. Аз съм ги разбъркала преди това и двете колоди, за да не губим време. Още повече тази Софитарото, защото е малко голяма и трудно се разбърква. Сега тук съвсем леко ще я освежа вече в темата на видеото. Какви врати се отварят пред нас и как да се ползваме от тези възможности, които се разкриват пред нас. Така. Как да използваме информацията? Ето така. Така, оставям колодите тук, да не ми пречат. И сега, както казахме, ще изтеглим една руничка. Ето тази. После ще видим какво точно ни се пада. И така, без да губим време, започваме. Какви врати се отварят пред нас? Картата, на която цепихме, ето тази. Казва ни, че за да получим нещо хубаво, трябва да изтърпим. Трябва да изтърпим някаква болка. За да се сложи край на нещо, трябва да се премине през едно такова пречистване. Или както се вижда тук, този иглотерапевт, за да излекува човека, го подлага на не особено приятни преживявания. И така, да видим какви врати се отварят пред нас. Както виждаме, още от първата карта, ние се опитваме се да отидем някъде другаде, но не намираме начин. Искаме да тръгнем на някакъв път. Искаме да тръгнем на някакъв път, който да ни отведе към към по-добър живот, към благосъстояние, към това да се чувстваме задоволени, щастливи, да имаме изобилие в живота си, но все още не е дошъл този момент. Все още не е дошъл този момент, защото нито там, откъдето се опитваме да минем, не е нашата възможност. Т.е. ние се опитваме да минем, обаче не е този начина. Не е този начин да стигнем там, където искаме. Не сме намерили още възможност да тръгнем по този път. Има все още много препятствия, докато дойде този момент. И също така последната карта, която ни се пада, отново това показва, че ние очакваме, тръпнеме, фокусирали сме се към някаква възможност, чакаме нещо да се случи, обаче картите показват, че този момент не е дошъл. Все още явно не сме изтърпяли цялата тая болка, не сме довели нещата до край, за да може да отидем там, където ни се иска. Какво
ни казват тези карти в контекста на тези врати, които се отварят. Или в случая, както тук видяхме, ние искаме да намерим отворена врата, за да отидем на друго място към един по-добър живот, обаче някакси за момента това няма как да се получи. И тези карти тук ни казват, че да, все още се налага да се задържим на мястото, на което сме в момента. Да продължим да се занимаваме усърдно и внимателно с това, с което си се занимаваме, като не спираме да мечтаем и да си представяме това, към което се стремим. Това ново положение в нашия живот. Това стремление, което има нашата душа, занимавайки се с ежедневието си и с нещата, които за момента са ни важни, да продължим да си представяме хубавия момент, който искаме да дойде. Защото така или иначе пътя в един момент ще се покаже. Има такъв път. Има такъв път, който ще ни отведе там, където искаме, но той все още е много размит и когато слънцето изгрее, се казва, ние се намираме в момента точно пред зазоряване. Още малко остава и още малко трябва да потърпим, за да може този път да ни се открие. И докато, както и тук, така и тук в картата на Отшелника, още по-ясно се показва, че да използваме това време за себе си, за собственото си духовно израстване, за собствените си търсения, за собствените си вътрешни въпроси, собствената си вътрешна светлина, да се потопим в интуицията си, във вътрешния си свят и да вярваме, че това, което искаме, то скоро ще се намери начин да се случи. Ще се намери начин да се случи. И руничката, която изтеглихме от Деве, това е руната Райдо. Ето и нейната карта. Тя също показва, че стремежа го има, устрема го има, придвижването ще дойде. Въпрос на време е. Въпрос на време е, защото значението на тази руна е движение. Морален, духовен и физически път. Пътешествие. Време е да провериме своите мечти. Ето както и тук се видя, наистина ли това, към което се стремим, е това, което ни е нужно, което иска нашата душа. Време е да проверим своите мечти и да работим усилено, за да може това, което искаме, да се случи. Да благодарим на картите, на висшите сили. Аз благодаря на вас и да бъде.